без да държиш въжето. Хватките си предимно от дясната страна на панела. Ага, точно. И трябва да се хванеш по този блок, който е точно над главата си, от дясната страна. Да, браво. Айде сега и това. Аз сега поставя краката преди от дясната страна. Ясно има една хубава стъпка за десен крак. Ага. За ляв крак имаш също хубава стъпка тук под болта. Така, чудесно. Стъпи хубаво с палец. Малко по-встрани, Другото стъпи. Там да. Само че виж, стъпала, не подобни. Стъпал ти така, завърти го така на ръб да застане. Добре, айде бути смело нагоре и хваща. Така, да. Добре. Изкариш ли още един път за снимка? Моля? Изкариш ли още един път за снимка? Не знам. Да видиш сега лесно ли му е на Алекс Холл, като трябва да снима? Да. Там се изправяш, отпускаш се назад и сваляме. Добре. Секунда само. Тука. Пусни сега въжето. Не го стиски сърцето. Пусни го. Виж колко по-приятно. Добре. Правим ли още една дължина за снимка? А,